Интро няма да има. Аз съм от този сорт хора. Давам си вид, че знае на къде вървя. Белка хърме най-големия яд. Леко ми я хвърлих и последния камък. Аз съм от този сорт хора. Няма да седя и да се давам на студения вятър. Обръщам ти зарядката им надолу с главата. Underground го покатерих наобратно. Тая музика е скука, заспивам прав си реч. Сънят ми идва сам, ако не си го дам. А ти като приключиш тая сливова, подари капачката на сиромаха. Да си играя на езито рака ни глава. Спусним от телевизора, стани богат. Геополитика, ма бустана, остана на изоран. Нямам критика ни за Русия, нито за САЩ. Те каквото и да пръднат, но сам го правите на дезодорант. Ние сме от този сорт хора. Раздаваме се без да ни се свидило. Завинаги ще помнем мутията, ма слава богу е в миналото. Имането ни не е от никъде екс никило. Smoke grass, pop pills, man of course not. I don't need this to feel freaking fresh lifted. I need a beat like this for my spaceship's radio station. And the transmission gets redshifted. Преди кофеех на Jurassic Pet в междучасието. Сега слушаме джаз и гледам с любов жена си. Я във двете чаши вино има по част от мене. Flashback от 9. Дори някой да ми каза на къде е пътя, дори да бях узнал на времето къде обърках. Всеки един от нас е някой от трите мъта. Младия, мъдрия или мъртвия, те въртам. И ако някой ми бе казал на къде не, няше как да му повярвам, докато не станат проблеми. Имаше пада, няма пак къде ли, не катери, не кариери, младия, мъдрия или... Не. Айде, дали ти казах да кажеш нещо тук? Кое? Дали нещо ти казах да кажеш тук? Добре, бе, какво сега? Аз съм от този сорт хора. Давам си вид, че знае на къде вървя. Белка хърме най-големия яд. Леко ми хвърлих и последния камък. Аз съм от този сорт хора. Няма да седя и да се давам на студения вятър. Обръщам ти зарядката им надолу с главата. Underground го покатерих наобратно. Ако време ни бяха казали да видим, че с тия пръстоти си вредим, щеш да е толкова полза, колкото отказахме цигарите, като вкараха малумните надписи по кутиите ми. Гледам кимата, да но попият, ако не поне да пиете по една ракия, мерилката, алкомерна березия, карантия на корен. Донеси им норове, не, направо от активния въгън, инак ще умрем. Знаеш, че съм от този сорт хора, супер семпл ми е вседно. Има ли сцена, звук и светло, като за последно ще изтъркаме перцето от сферми, защото е функция на сърцето да кърви. Точно така. Преди си вярвах, че света ще рухне сякаш утре, но сега съществувам да го направя хубав за дъщеря си. Се чуде кой ли слънчев ден и аз ще отпътувам, кой ще остане от мен, освен е тая шепа думи. Млади или мъдри или мъртвия, андърграунда или гръмналия, мене ме зарибява да ги редят така отпредите. Имам брада, нямах представа на къде е пътя. Йо. Ти кой си? Млади или мъдри или мъртвия, андърграунда или гръмналия, мене ме зарибява да ги редят така без да си търся хяра и тръгнах без да знае на къде е пътя. Лъквам.